предаването сутрин с нас сега ми е приятно да ви представя хората от Франция, които участваха в Августиада 2020 година, за да представят и проект, и книга. Но за сега ще обясним първо да представим гостите в студиото. Гостува ни Цвета Сурчева-Кирова, която е управител на организацията Цветоскоп от Париж. Диана Димитрова, автор на книгата, за която ще стане дума след малко, и Патрик Шалам, той е председател на Интернационалния бизнес клуб Париж. Така че здравейте и добре дошли в студиото на телевизия Загора. Здравейте. Бонжур. Бонжур. Участвате в Августиада 2020. Тази година Августиада отново е с партньорство Франция за втори път от историята на това винено изложение. Обръщам се първо към Цвета Сурчева-Кирова, за да ни каже как точно стана контакта и какви бяха намеренията ви към Стара Загора. Знам, че е любим град ваш и роден, може би, но всичко по реда си. Да, ние с най-голямо удоволствие сме днес тук с вас и в Стара Загора. За мен Стара Загора е моят роден град, в който аз всъщност съм прекарала ученическите си години и винаги го пазя в сърцето си. Разбира се, за съжаление не се връщам толкова често, защото живея в Париж и организацията, за която говорим, Цветоскоп, също работи за свързването на Франция и България, за създаването на един мост между двете страни. И в тази връзка преди 2 години всъщност за първи път открих Августиада, идвайки на едно ателие между архитектурния факултет на Париж и също моят стар факултет на университета по строителство, геодезия и архитектура. Така, този фестивал много ме впечатли и исках задължително да участваме в него. И от задължителното стана вече факт. Какви бяха контактите и как точно решихте по този начин да премине участието ви? Първо се радваме, че в Стара Загора има вече създадена традиция около културата и виното. Освен това са направени доста големи инвестиции в туризма и в желанието, за да се посрещнат тук гости от страната и от чужбина. В тази връзка, след като присъствахме свързано с архитектурата и обученията през 2018 година, решихме да създадем един кръг от млади хора, свързани с културата, и да разкажем нещо интересно за един много известен френски туристически и културен деец, който е Патрик Шалам тук. И всъщност книгата започна в 2018 и е вече факт. Сега да дадем думата и на госта ни първо. Нека да си поговорим и с него. Ще ни превежда Диана или Цвета? Ще ви превежда. Да. Ще му превеждам аз на него. Добре, а после обратно Цвета ще превежда на вас. Въпросът ми е как успяха да ви привлекат за тази кауза, да дойдете, да видите какво е Августиада? Comment est-ce qu'on a réussi à te ramener ici en Bulgarie pour voir ce qu'est l'Augustiade et la cause de la Bulgarie? Comment est-ce que tu es venu ici? Alors vous faites bien dire de me ramener en Bulgarie. J'étais venu pour la grande association culturelle française Les Arts et la Vie vers 1973 en Bulgarie où j'avais loué un hôtel et ça avait été difficile. Ça avait été difficile. Je vais commencer à traduire, Патрик. Значи, ви много добре казахте, че всъщност това не ми е първото идване в България. Искам да спомена, че аз за първи път дойдох тук с една асоциация, която се казваше Култура и изкуство, и това беше през 1973 година. Donc, j'ai voyagé, j'ai organisé des voyages et des manifestations culturelles à travers le monde entier. Et la Bulgarie s'était un petit peu éloignée de mon esprit jusqu'à la création à Paris du premier incubateur au monde sur le tourisme, le Welcome City Lab. И всъщност в този момент аз, както разбрахте, през целия си живот се занимавам с туризъм и култура, организирах пътувания до България.
Но всъщност сега искам да ви кажа, че се бях отдалечила от България от тези времена и всъщност отново се срещнах с България на едно много интересно място, създаването на първия инкубатор, свързан с дигиталния туризъм в Париж. Et là, j'ai fait une intervention lors de la première réunion du Welcome City Lab à Paris. Et à la fin de cette réunion, dont mon intervention, une dame est venue me voir en me disant « Monsieur, je vous ai écouté, j'aimerais vous parler de la Bulgarie ». И всъщност аз имах едно изказване в този момент на това мероприятие и на края на мероприятието една госпожа се приближи към мен и ми каза: здравейте, господини, искам да ви говоря за една страна, това е България. Là, j'étais un peu ennuyé parce que je n'avais pas gardé un excellent souvenir de la Bulgarie, mais votre ambassadrice, Zveta Kirova, ici présente, a eu des arguments suffisamment forts pour que j'accepte de l'écouter. В този момент аз не бях много сигурен, че ще ми се иска да разговарям за България, но тъй като имахте една много добра посланничка, която е тук между нас, реших все пак да й обърна необходимото внимание. Et à cette époque, je travaillais entre autres sur un dossier dans le sud de la France, dans la région Occitanie, sur le plus grand vignoble au monde en superficie, qui est le Languedoc-Roussillon. Et je n'avais pas suffisamment de connaissances sur tous ces sujets. Alors j'avais toute une équipe, mais on a tout de suite discuté vignoble entre le Languedoc-Roussillon et vous, la Bulgarie, grâce à Zveta. Donc tout de suite, dès le début, on est parti sur l'univers du vignoble, du vin, entre votre pays, la Bulgarie, et le mien, la France, dès le début. И всъщност в този момент аз се занимавах с едно досие, свързано с виното и туризма в региона Лангедок-Русион, който в момента се казва Окситани, след административната реформа на Франция. И всъщност с Цвета веднага заговорихме за двата сюжета. Единия, който всъщност свързан с вино с вашата страна и с моята родина Франция, и другия, който е свързан с туризъм. Donc là, grâce au travail de Zveta et de Svetoscope, on a découvert et proposé à l'État français, via le Minervois, et à la Bulgarie, via la Thrace, via deux communes, Pomorier en Bulgarie et Olonzac dans le Minervois. И всъщност веднага предложихме да направим едно партньорство между тези два региона. Региона на Тракия с изход към морето, града Поморие, и региона всъщност на Минервоа, което е всъщност също долина на вината, свързан с града Олонзак. Et pendant 3 ans, on a travaillé. Les Bulgares sont venus en France, dans le Minervois. Les Français de Lonzac sont arrivés à Pomorier et aux environs, complètement surpris. Jamais ils avaient imaginé qu'ils viendraient ici. Jamais. Jamais. И всъщност от този момент, по време на 3 години, от 2016 до 2019, ние успяхме да се свържем между двете територии. Всички туристически и винени маршрути от Минервоа бяха поканени да дойдат в вашия регион, в Поморие и в региона Бургас, както и обратно. И никой не мислеше, че всъщност тази връзка ще може да се осъществи толкова лесно и толкова бързо. Никога не си е представила, че това ще се случи, ако трябва да бъдем точни. Да? Никога. Donc, je vais répondre à votre question. Suite à ces 3 ans de travail, nous avons décidé de poursuivre les travaux
entre la Bulgarie et la France. Et là, dans le cadre de mes fonctions de président de l'International Business Club, И всъщност в този момент ние решихме да продължим този проект, тези хубави връзки и партньорства в един нов проект. И аз като президент на Интернационалния бизнес клуб. Et de faire venir, donc au festival, nous y voilà, il y a 2 ans, un entrepreneur français significatif dans le domaine de l'agriculture, dont la viticulture. И всъщност в този момент, докато траеше архитектурното ателие, ние пък бяхме поканили един представител на бизнеса и агробизнеса от Франция, който да посети вашия град. Pendant ce temps, donc j'ai répondu à votre question, comment je suis arrivé à Stara Zagora, au festival, voilà. Mais excusez-moi, j'ai été obligé de faire tout un détour pour vous expliquer tout ce chemin que j'ai fait pour arriver chez vous à Stara Zagora. Et vraiment, je suis encore très content de m'y retrouver ce matin. И затова, въпреки че малко дълго ви обясних пътя, по който аз съм дошъл тук във вашия град и точно на фестивала Августиада, все пак съм много доволен и радостен, че днес тази сутрин съм с вас. Въпреки скептицизма в началото преди 3 години, все пак очевидно тези връзки са се получили. Първо между Бургас, Поморие и този регион и сега самия факт, че сте тук в Стара Загора. Превод? Malgré tout, il y a quand même la connexion, malgré le scepticisme qu'il y avait au départ. Tu as quand même réussi à faire le lien et la connexion et te retrouver quand même ici et être redite ici à la fin. Oui, oui, parce que quand je suis venu pour la première fois en Bulgarie vers 1973, j'ai d'abord été profondément ému de l'accueil de la population bulgare. Ça m'a marqué pour tout jamais. Mais j'ai mûri cette première expérience et lorsque j'ai eu l'opportunité, grâce à Sveta et à Svetoscope, de revenir ici, mais alors je ne m'attendais pas du tout quand je l'ai rencontré à ce que cette aventure, ce chemin en commun, entraîne autant d'événements. D'où ma présence ici, dont ensuite tout ce que j'ai fait avec Diana, mais elle en parlera beaucoup mieux que moi. Voilà, je ne m'attendais absolument pas à toute cette importance de la Bulgarie, dont Stara Zagora, dans mon existence. И всъщност аз съм запазила още от първото си идване в България гостоприемството на хората в моето сърце, но никой пък не съм си мислил, че толкова всъщност моят живот ще бъде маркиран с идването ми в България и с продължителността на връзките, които създадохме с Цвета, с Цветоскоп и във връзка с книгата, за която Диана ще разкаже, разбира се, много по-добре от мен. Веднага даваме думата на Диана, за да ни разкаже пък нейната история, как точно това сечение се е случило. Франция, България и Августиада, да. Точно. Аз съм родена в Пловдив, всъщност в България, но много рано, на 7 години, заминах със семейството си или с част от семейството си към Франция. И всъщност моят живот за последните 26 години или 20 години, да кажа, е била една разходка между Франция и България, нали, за семейството, за море, за планина, за такива неща. България за мен винаги си е било вкъщи, така да кажа, като аз не се връщам тук, аз съм си тук вкъщи. Ходите си просто. Да, просто отивам на ваканция и се връщам вкъщи. Точно това е. И всъщност аз учих комуникация 2015 година и в този момент се срещнах и с Цвета от Светоскоп. И беше една такава среща, нали, която се запомни, така да кажа. Аз преди това на 16 години бях публикувала първата си книга на френски. И нали, го казах малко, разказах за себе си, млада и горда. Има защо, да. И разказах, значи, какво точно съм направила, нали, че съм работила за радио, малко за телевизия, малко тук, малко ето, там. Ето, ние това не знаем, да. Ще има и такъв въпрос, да. И значи, контакта оттам малко, така да кажа, не се загуби, но малко стана така
дистанциран, нали, с времето и един ден ми се обади Цвета и ми каза, виж, имаме един проект, имаме нужда от автор, би ли искала да бъдеш нашия автор? И аз казах, добре, какъв е проекта? И тя каза ми, проекта е за туризма и културата. И аз казах, туризма и културата. Това няма нищо общо с мен, какво да правя аз с туризма и културата. Все пак се съгласих да се срещна с Патрик и забелязах до каква степен бях казала глупост, че няма нищо общо с мен. Да. Защото аз пътувам много, имам впред, между Франция и България нали, най-много. Но също аз съм живяла и в Англия, сега в момента живея в Германия, била съм и в Испания. И всъщност забелязах, че туризма е една огромна част от моя живот, защото аз не съм винаги на гости на баба и на дядо или на мама и на тати. Аз също съм в хотел, на море, с приятели, ала-вала. И това всичкото е туризъм. И аз това не го виждаш като туризъм, аз си ходя вкъщи. За мен това си беше, отивам си вкъщи. И Патрик всъщност наистина ми отвори очите на това, че туризма е толкова огромна част от моя живот, но не само от моя живот, а от живота на повечето хора. Няма чак толкова много хора, които никога никъде не са отишли. Нали? Поне една вечер да са приспали някъде другаде. И Патрик точно ми обясни, че в момента, в който приспиваш една вечера някъде, ти си официално турист в този нов град. Или в новото село, или където си. И този туризъм носи богатство на теб културно, защото разбира се ти си там, за да видиш по принцип какво има да се предложи, нали, какво има да се изяде, какво има да се изпие, какво има да се види. Да. Точно някой хубав музей, някои хубави такива ценности, нали, на държавата, езика, да се запознаеш с хората, но и ти придонасяш на хората парично богатство, нали, като отидем някъде в една държава. И във Франция всъщност това парично богатство е огромно. Нали, във Франция 7,6% от всичките пари на държавата са генерирани от туризъм. И аз това, както казах, въобще не го бях забелязала и макар и самата да плувам в това, въобще не го бях забелязала и всъщност ми стана много интересно. И другото нещо е, че Патрик като човек е много интересен. Нали? Може да си вземеш от неговия житейски опит нещо. И всъщност точно така се съгласих и аз. И евентуално Патрик може да каже защо се съгласи и той с мен, защото това не е първият път, когато съм му предлагали да го направи. Нали? Всъщност мисля, че това, ако не се бъркам, трети път са му предлагали. Ще го питаме, да. И значи той се съгласи да го направи с мен и не преди това, което на мен беше една много голяма част, че го направи с мен и не с някой друг. Въпрос веднага към вас, Патрик. Защо всъщност приехте нейната покана? На други сте отказвали, но нейната покана сте я приели. Sachant que tu as déjà eu d'autres offres pour ce livre, pourquoi est-ce qu'avoir accepté la mienne, la nôtre, et pas les offres que tu as eues avant pour faire ton livre, ta biographie? J'ai eu deux autres propositions avant, mais je n'aime pas écrire. Et lorsqu'on m'avait fait ces propositions, j'avais pas le temps. Всъщност имаха две предложения преди това, но аз също трябваше малко да напиша в тези предложения какво всъщност искам. И аз не обичам да пиша. И това беше една голяма пречка всъщност в създаването на връзка с автор за моята биография и книгата, за която говорим. Et nous étions dans le cadre de la plus grande manifestation d'art contemporain à Paris, au Grand Palais, Art Paris. И всъщност, веднъж, когато бяхме в една от най-големите културни експозиции в големия дворец в Париж. Et là, je devais rencontrer quelques minutes, un quart d'heure, l'une des collègues de Svetoscope, collègue et amie de Sveta. Et là, on s'est assis dans un autre lieu très puissant de Paris et de la culture, qui est le Petit Palais, en face le Grand Palais, Petit Palais. И всъщност аз трябваше да се видя за няколко минути с един друг представител на Цветоскоп и затова седнахме в отсрещната всъщност палата, която е всъщност малкият дворец, те са един срещу друг.
Et là, on était dans deux univers, la culture, et au milieu de ce petit palais, il y a un petit jardin. Donc il y avait le côté de la nature qui est très important pour moi, et la culture qui a toujours été le moteur de mon existence. И всъщност бяхме в една много хубава обстановка, защото въпреки че културата беше около нас, ние решихме да седнем в едно място, където има много природа и в една градина, която се намира между двата двореца. Et je suis toujours très pressé. Mon emploi du temps est toujours séquencé de 10 minutes en 10 minutes, toujours 10 minutes par action. И както всеки бизнесмен, моето работно време е много натоварено и аз всеки 10 минути имам различни срещи. Mais ce jour-là, j'étais libre puisque j'avais prévu revisiter, puisque j'avais été invité la veille le soir pour l'inauguration, de revisiter Art Paris avec cette ambassadrice de Svetoscope. И всъщност обаче за първи път от много време аз бях предвидел да съм свободен, за да мога да видя отново тази експозиция от културна експозиция и това бях решил да направя с новия член, с когото исках да се запозная от Светоскоп. Et là donc, l'entretien qui devait durer 10 minutes a duré 3 heures. И всъщност времетраенето на срещата, което беше предвидено за 10 минути, трая всъщност 3 часа. Et cette dame m'a demandé si j'acceptais d'être interviewé, un peu des formes de podcast finalement. И всъщност тази госпожа ме попита дали може да ми вземе интервю и по-скоро частични откази от около 10 минутки. Et en réfléchissant avec l'équipe de Svetoscope, и всъщност като си помислих заедно с екипа на Светоскоп, on est arrivé à un autre format. Решихме да изберем една друга форма на изказване на... On aurait peut-être pu utiliser les podcasts finalement. Може би може да използваме все пак директно тези малки интервюта. Подкаст, то съществува вече, влязло е за да се става тази форма. Подкаст. Обаче все пак решихме да променим. Mais comme vous savez, le monde au même moment vivait une crise avec cette pandémie. On était dans un univers très particulier. Et donc, peu à peu, s'est mis en forme tout un concept. Parce que, je ne sais pas comment on dit en bulgare, mais en France, les gens soi-disant importants, dont je ne fais pas partie, moi je ne suis personne, prennent ce qu'on appelle un nègre et font écrire le livre par quelqu'un. И всъщност, не знам как се казва на български, но в Франция, нали, когато някой иска да напише книгата, натоварва трети човек, който да се занимае с това изцяло, което е всъщност една неблагодарна работа. Et donc peu à peu a commencé à naître un format très original. Car je pense que ce livre est très original. Mais là, je vais arrêter de me taire, je vais arrêter de parler, parce que moi, je ne suis que le sujet du livre, je ne suis rien du tout dans tout ça. Les deux personnes qui sont le livre, c'est Sveta, qui en est la commanditaire, et Diana, qui en est l'auteur. Moi, je suis rien du tout. Je suis le gars qui a accepté... Simplement le sujet, oui. Voilà, je suis que mais le quel sujet. Hein. Voilà. Et donc, j'arrête de parler, j'ai fini. Mesdames. Веднага даваме думата на дамите. Може би превода трябваше да изчакаме. Може би, той каза, но всъщност аз съм само сюжета на тази книга и искам да кажа, че според мен стана много оригинално като творба, защото използвахме друг начин на изказване, но да оставя по-добре хората, които всъщност се занимаха. От една страна Светоскоп, който всъщност е поръчителя на книгата, от друга страна автора, естествено, Диана Димитрова. Първо автора ще питам, ще ме извините, да. Това е изключително така престижна, освен че е престижна тази задача, но е до голяма степен творческа. Това личи и по заглавието, защото заглавието е "Светът в една човешка длан", което при всички случаи автора вече е така притеснен да
Как да събереш света на един човек в една човешка длан и то на такъв човек? Това исках да кажа с това заглавие. Исках да кажа, че Патрик всъщност той не говори за туризма във Франция на тази книга. Той е преживял туризма. Последните 50 години той е като книга по история, но по-интересна. Нали? Не е сух вариант, а той разказва какво му се е случило, какво е преживял, какво е видял, какво работи, какво не работи. Фирмите, които сега са станали много големи и всички познават, тези, които са загинали по времето, защото просто не са успяли да се реновират достатъчно, да са достатъчно интересни и така нататък. И всъщност, както казах, това заглавие идва от факта, че Патрик е видял целия свят. Той е работил на всеки континент, който има, освен на най-студените. И просто на мен това ми беше идеята, като си мислих за заглавието, защото заглавието е най-трудното нещо, което може да се даде. Една книга да се напише е достатъчно сложно, но да й дадеш едно име, което казва какво има в книгата, нацяло, но с няколко думи, е много сложно. И аз се чудих и си казах, но този човек може да вземе целия свят в ръката си и просто да му е в ръката, защото за него му е като в джоба. Всичко е видял, всичко е обиколил. И оттам дойде това заглавие. А всъщност той говори за оригинален формат, защото аз му казах, Патрик, от началото, не искам да ти пиша сухата биография. Не искам да пиша нещо, това не е хроника, да. Не искам да ти казвам, той е роден тази година, в тази година е направил това, тази година е направил това. Това не е CV, така да кажа. Не искам да разказвам къде е бил и какво е правил по някакъв линеарен, сух начин. И бях преди много години прочела една биография на една жена, която беше живяла по време на Втората световна война и разказваше как тя е била шпионка, нали, за Франция, между Франция и Германия. И тя разказваше по един такъв много жив начин. Не разказваше аз бях, тя казваше аз съм. И си казах, това е много интересно, но от друга страна тя си пише собствената биография, а аз пиша на друг човек. Не мога да кажа аз съм и да говоря от негово име. Така че му казах, нека го направим по този начин. Ти ми разказваш една част, която ще запаза както е. И една друга част ми разказваш един анекдот, нещо, което ти се е случило преди много години. Сигурно няма да си го спомниш толкова хубаво, колкото е било, но аз ще го украса малко. И значи книгата е направена така, във всяка глава има една част, която говори лично той, със собствените си думи, и винаги един анекдот, който той е разказал. Един от любимите ми е, един път той казва, че винаги е искал да се разхожда по света и като е бил на колко 5-6 години, си е играл с плюшените играчки и как ще ги заведе на неговия кораб, бала. И малката му сестра е пристигнала и искал да си играе с него. И той казал, не, жени на кораба забрави, не искам. И майката е пристигнала да му се скара и му казала, как така, жени на кораба няма, какво говориш? Ще се качи на кораба с теб и той най-накрая се примирил да се качи и тя на кораба, което е било леглото, с него и с плюшните играчки, за да заминат. И така. И мисля, че това прави книгата много жива. Да. Защото има, както казах, не е само линеарно, не е само сухо, не е само едно CV, а и истинска история. Това е истинският живот на някой човек. И то на такъв човек пак да добавя. Веднага към това давам думата и на вас. Да. За да кажете, защо решихте, че тази книга трябва да види бял свят? Защо решихте, че Патрик е човека, който заслужава да бъде разказан, така да се каже? По две причини. Първата причина е, разбира се, личността на Патрик, която е изключителна и която всъщност аз вече познавам от 5-6 години, което не е много спрямо неговия живот. Втората причина е това, че дружеството Цветоскоп се опитва да направи един мост между културите и да пренесе добрия опит на интересни хора и този опит всъщност да бъде приложен на съответното място. И аз лично се надявам, освен интересните неща, които Диана разказа, да се вникне точно как може да се действа, за да се получат правилните неща. И много ми се иска България да стане една много хубава дестинация по отношение на туризма и на винотуризма. И тук се включваме на Августиада. Да, разбирам. А възможно ли е такава успешна връзка да се случи според вас? Според мен има възможност. Какво е необходимо обаче?
Това без базови неща, без които не може. Вижте, сега съм архитект по професия и знам, че стратегиите и при това във Франция се занимавам с политика, в смисъл държавна политика за управление на регионите. И за мен е повече от ясно, че методиката, а не точния опит, но методиката може да се пренесе без никакъв проблем. И също най-вече ние се учим от грешките си, като хора също, в личен аспект, но и в професионална гледна точка. Затова, гледайки как другите са сгрешили, няма нужда и ние да тръгнем по същия. Гледате ли тук как грешим? За това и вече от 5 години правя архитектурни ателиета, защото смятам, че за да се развие туризма, освен инфраструктурата, трябва също да има условия и градовете също да са с един такъв приятен облик. Много ли сме далеч от това? Вече. В Стара Загора не. Отговарям, като истинска Стара Загора. Не, Стара Загора има много добри постижения. Радвам се много на нещата, в които се инвестира. В културната област, в урбанизацията, в озеленяването, в поддържането на публичните пространства и всичко това са условията, които ще накарат хората да останат първо да живеят добре в собствения си град и второ гостите да се върнат отново. Извинете, ако мога да добавя само по тази тема. На мен ми остана в главата само една много важна част от книгата, точно за България и за туризма, защото се говори и за България в книгата, разбира се. Казаха, нали, в книгата много е важно да се запази околната среда, защото ако околната среда загине, държавата си купи чара. Това е големият ни проблем, да. И доколкото знам, нали, това, което съм чувала, доста хора се оплакваха в България, че като застроиха, нали, на морето, много от околната среда просто се загуби. И в книгата пише, внимавайте с плажовете си, внимавайте да не презастроявате планините си, защото това, което иска да види един турист, като иска да е на спокойствие, е един плаж, едно хубаво чисто море, една хубава градина, един хубав парк, такива неща. Така че културата на България е много богата и е много важно нещо. Това привлича много хора в момента. Но ако искаме да останем така и да привлечем дори още повече хора, трябва да внимаваме много, да не се случи както в Венеция, където в момента хората вече не могат да живеят в града, защото има толкова много кораби, толкова много туристи на ден. То е едно мъничко местенце, което просто му пристигнаха прекалено много товар върху него изведнъж. И едното нещо, което иска да подчертая, на мен ми беше важно от книгата, е, че трябва много да се внимава с околната среда и да се планира, за да може не само да се правят пари, а да се прави също нещо, което може да бъде устойчиво и да бъде тук след 20 години, след 50 години. Точно това е въпросът ми към Патрик, свързан с това. Как да намерим баланс? В смисъл, той човек, който е живял, работил в целия свят. Но как да намерим баланса между това да правим достатъчно пари, които обаче да не разрушават околната ни среда и света около нас? Comment est-ce qu'on peut trouver la balance, l'équilibre entre le fait de faire de l'argent avec le tourisme, mais en même temps pas détruire l'environnement en faisant ça? Une espèce d'équilibre entre développer son tourisme, donc le rendre plus grand, gagner plus, mais également ne pas détruire tout ce qui tout ce qui est plage, tout ce qui est montagne, etc., en surconstruisant. Ça pourrait être l'objet d'un long débat, mais vous mettez le doigt sur un point très très important. Това е много дълъг въпрос, но въпреки това той е толкова важен, че трябва да се отговори. Nous sommes partis, dans nos propos tout à l'heure, du Languedoc-Roussillon. Ние всъщност преди малко разговаряхме, че тръгнахме за партньорството от региона Languedoc-Roussillon. Qui a été l'une des plus grandes opérations d'aménagement touristique au monde. Което всъщност беше най-голямата операция в архитектурен и урбанистичен план за туристически пътеки в света. On s'est rendu compte qu'on avait fait beaucoup d'erreurs.
И точно там разбрахме, че сме направили една голяма грешка. Et je voyais cet été à la télévision française une grande station bulgare dans la lignée du Languedoc-Roussillon avec un nombre de... Sable d'or. Les Sables d'Or, avec un nombre de constructions hallucinant. И всъщност това лято по телевизията видях също едно подобно място в България, което се казва Слънчев бряг, където има голяма грешка. Donc, je suis désolé de le dire aux gens des Sables d'Or, mais ceci est fini. C'est fini. Terminé. Много съжалявам, че трябва да кажа това. За съжаление, вече това място е свършено. Mais nous avons vu avec Sveta et Svetoscope des réalisations en France, justement dans cet accord de coopération décentralisée entre la Bulgarie et la France. On a découvert des réhabilitations, des créations mettant bien en valeur la culture, les fondamentaux de la culture. И всъщност ние в рамките на това партньорство всъщност видяхме много добри също изпълнения и една част, когато работихме върху Стара Загора, всъщност е преработването на стари сгради, които всъщност да получат нова функция. Et encore, ce matin en Bulgarie, ce matin, pas là, il y a 2 heures, и също още тази сутрин, сега преди 2 часа, j'ai visité une exploitation agricole de vignoble. Аз посетих едно място, което е урбанизирано и което тръгва от изграждането на една изба. Avec un respect de l'architecture, un respect de l'environnement, une intégration. Mais vous y êtes, ça y est. Donc, on a fait des erreurs, mais ces erreurs, nous les avons les uns et les autres, et les Français et les Bulgares, corrigées. Et maintenant, c'est pas la peine d'aller au bout du monde, même si les gens que j'ai vus ce matin étaient allés se former en Australie, en Nouvelle-Zélande. Mais vous avez aujourd'hui des exemples de réussite en Bulgarie, de respect de l'environnement, de la culture, de l'architecture, je parle sous le contrôle du net. Voilà, vous y êtes, et je pense qu'en France, nous y sommes également. Donc on a fait, oui, beaucoup de bêtises. И всъщност искам да ви кажа, че съм много учуден, приятно учуден, че тази сутрин видях, че вие вече се навлязли в правилния начин на действие, т.е. много добро архитектурно решение, което е свързано с тип строителство, което също и ние вече знаем да правим, така че нямаме точно в начина на настроение или в начина на представяне на нещата, вече сме на едно ниво. Това означава, че можем да работим заедно. Tout en étant très attentif et portant un message vis-à-vis de nos compatriotes français et vous, bulgares, sur le respect de l'environnement et le respect de ce que nous avons fait. Hier midi, sur l'autoroute, on s'est arrêté et j'ai dit à Sveta, c'est dommage, c'est sale, il y avait des bouteilles de plastique sales et ça. Il faut que chacune et chacun des citoyennes et des citoyens de Bulgarie soient respectueux de ce qui leur appartient, leur patrimoine. Et ça commence par des petits gestes, de commencer par ne pas jeter sa bouteille de plastique dans le fossé de l'autoroute où j'étais hier en milieu de journée. И всъщност това, което се стремим да направим с новите решения за туризъм и за създаване на прекрасни места за живеене или за отдих, трябва също на ниво всеки човек да бъдем много внимателни какво правим, къде всъщност изхвърляме нашите отпадъци, защото, например, вчера, като пристигах по автомагистралата, се спряхме да се отбием и видях долу в канала пуснати, хвърлени бутилки пластмасови и това всъщност е жалко, защото така се разрушава всъщност облика на една страна и това се вижда от всички хора, освен че замърсява природата. И каквито и гениални решения да вземем за туризма,
тези неща са всъщност базисните, нали така? Точно така. И това трябва всъщност също да мине през обучението, педагогиката и по този начин всеки човек да знае, че това всъщност е неговата ценност, която той проваля за себе си и за останалите. Да, мисля, че всеки трябва да знае да уважава това, което е своето. Както казваха в първи клас или във втори клас, ти няма да си залепиш дъвката на масата вкъщи, не го прави на училище. Да. И няма да си хвърлиш бутилката в двора, но България е нашата страна на всички. Това е нашия голям двор. Всъщност пак стигаме до темата с образованието, че тези неща трябва да се някакси възпитат още в самото начало. Архитектурната среда, която също възпитава и разбира се Слънчев бряг, който нали, някакси антиестетика. Не знам как го наричате вие като архитект, но... Ами, вижте сега, Слънчев бряг беше един много... Говорим за сега. Да. Но трябва да се каже, че Слънчев бряг първо беше един много страхотен проект на социалистическата архитектура, защото там бяха заложени и лесо, много добра зелена среда, много добро озеленяване, много добри хотели. Това, че всъщност... Само, че той стана нарицателен, точно, защото не е само Слънчев бряг в това състояние. Да. Това, че се разрешиха допълнително да се застрои и продължава да се строи, е всъщност липса на култура в урбанистиката. Да. Това от една страна. Само да кажа, че в архитектурната сфера нашия университет всъщност профила урбанистика. Сега ще ви кажа нещо, което много ме разочарова. Е всъщност доста нов модул като цяло. Той беше създаден през 2008 година. Разбирате, че това преди 10 години България не е възпитавала урбанисти въобще. И когато аз завърших във Франция, след като заминах след университета в София и се върнах и исках да работя в България и казах какво съм направила, какво съм учила. Те ми казаха, урбанистика. Ма за какво ви е тази урбанистика? И това нещо обяснява защо днес ние сме на това място. Вие сте във Франция, да. Също така. Но това може все пак, въпреки че доста неща, нали, казахме, учим се от грешките си и все пак сме доста позитивни. Искаме... Няма да ви помрача този позитивизъм, въпреки, нали, понякога имам такова желание. Но нека така да завършим, защото ние можем да говорим наистина с вас до утре, буквално, защото с такъв човек можем и с вас двете. Но все пак сме към финала на това интервю, за което много ви благодаря, но аз изкушавам пак да задам въпроси и на Патрик. С желанието да го попитам, кои грешки са поправими от тук нататък, от това, което сме сторили в природата и в архитектурната ни среда и в туризма въобще в България, от това, което на вас ви е направило впечатление? Elle demande quelles sont les erreurs qu'on peut corriger, qui ont été faites dans l'urbanistique, dans tout ce qui est architecture, dans tout ce qui est destruction de l'environnement. Est-ce qu'il y a quelque chose qu'on peut corriger dans les erreurs qu'on a déjà faites ou est-ce qu'elles sont irréversibles? Non, rien n'est jamais irréversible. Je crois que si erreur il y a, et pas erreur, s'il y a quelque chose à faire aujourd'hui, c'est travailler sur la formation et la sensibilisation, mais la formation d'abord, des gens de l'univers de la culture, mais en les sensibilisant à la fonction touristique et en y mettant avant tout la fonction environnementale. C'est compliqué, parce que les gens de la culture, j'ai beaucoup travaillé avec eux. Je vais traduire peut-être, pour ne pas oublier quelque chose que tu as dit.
Всъщност, аз не искам да говоря за грешки, искам Но не могат да се поправят, това казва той. Да, не е възможно, може би, някои от тях да се поправят, но може да се работи в положителна посока. И тази положителна посока, това за мен е обучението. И обучението на младите хора, и които излизат от туристическия бизнес, но които към туризма слагат една нова категория, която се казва всъщност опазване и устойчиво развитие на териториите. Et je ne parle pas uniquement de la formation première. И всъщност аз не говоря само за началното обучение, говоря. Je dirais plus, il faut travailler sur la formation continue et permanente. Говоря, че всъщност можем да се обучаваме през целия си живот, не само в училище, в началното, в висшето, но и след това. Puisque malheureusement on a du temps pour la formation maintenant. И всъщност имаме доста време за обучение през целия си живот. Il faut qu'il y ait une rencontre donc entre bien écouter les gens de l'environnement. Всъщност трябва много добре да се направи това обучение, където първо да има специалност на хора, които се занимават с околна среда. Les gens de la culture. Хора, които се занимават с култура и опазване на архитектурните наследства. Tout cela formant un socle fondamental avant tout, qui est le socle du patrimoine. Всъщност това заедно ще направи един общ цокъл, който се казва опазване на културното наследство, auquel s'ajoute un aspect économique. И също трябва да има дименсия, която да е икономическа към това обучение. Qui sont les touristes. И всъщност това е свързано с туризма, както и Диана намекна за книгата. Mais en priorité absolue, il faut mettre le patrimoine. Но най-напред, на предна линия, трябва да се сложи всъщност културното наследство. На първа линия, това е най-важното. Да. Да. Quant à l'environnement, nous savons que la situation est dramatique. Ние знаем, че всъщност околната среда за всички положението е доста страшно и драматично. Qu'on peut chacune et chacun d'entre nous lever un petit drapeau en disant alerte, alerte, alerte. Ние също като индивидуалност можем да направим едно, как да кажа, да внимаваме много и да сме съпричастни, но всъщност е малко късно също. Mais le navire est en train de couler. Защото знаем, че природата и че планетата вече сме я изтощили достатъчно. И това е. Да. Това са важни съвети, изключително важни. Може би буквално едно изречение за това как COVID порази туризма. Est-ce que tu peux nous dire quelques mots sur comment est-ce que le Covid a détruit le tourisme maintenant? Ou pas détruit, mais du moins influencé dans le mauvais sens? Les gouvernants de tous les pays ne s'étaient pas rendus compte de l'importance économique du tourisme. Всъщност, управленията на различните страни, правителствата не са се дали сметка колко е важен туризма в икономиката на всяка една от нашите страни. Revenons à Sable d'Or et l'émission que j'ai vue il y a 1 ou 2 mois, la télévision française sur Sable d'Or. Сега, ако вземем примера на Златни пясъци. Le monsieur avec son cheval et sa charrette qui fait visiter Sable d'Or et qui sont des gens qui sont venus de Turquie il y a longtemps et qui fait vivre tout un petit village rétro-littoral où il y a 20 ou 30 familles et quelques personnes qui ont des charrettes. Tout ça, ce sont des éléments qui font vivre beaucoup de monde. Et nos gouvernants ne se sont pas rendus compte de l'importance de l'effet touristique avec l'économie directe
Всъщност, например, взимайки хората, които имат такива, примерно, разходки, които правят разходки на Слънчев бряг с коне, това всъщност дава хляб на доста хора в съседните селца и всъщност това също е икономически приток и ковида унищожи възможността за произвеждане на някакъв доход, даже на такива малки предприемачи. Mais tous les petits métiers, toutes ces petites choses très importantes qui justement font ces sourires, ces regards qui sont indispensables pour le tourisme. Et ça, les technocrates, ils n'avaient pas compris ça. Ils ne s'étaient pas rendu compte de l'importance de ça. И всъщност правителствата не знаеха какво е всъщност... Не разбраха какъв импакт ще има всъщност тази криза върху всички тези хора и икономически, че това ще ги разбие. Говорим за малки, за дребни занаятчии. Точно така. За усмивките им, за погледите, да. Технократите не разбират това. Да, които всъщност посрещат туристите и защо туристите остават, всъщност това остава като впечатление, като преживяване за туристите. Защото те не идват за хотелите, които навсякъде ги има, те идват за преживяването с тези хора, които за усмивките и отношението. Точно. Да, те какво ще запомнят, защо ще се върнат. И Патрик точно беше казал, че неговия спомен в България е колко по всички са го приели тук. И сега какво имаме технократи, имаме правителства, имаме COVID. И така, как да кажа, просто но това те не са забелязали до каква степен малките хора, така да кажа, не големите фирми, са толкова важни за една култура, за една държава, нали? Защото, както вече казахме, и за икономиката, да, точно това искам да кажа с това, че като някой дойде в една държава, да речем тук в България, какво ще му остане в сърцето? Големия хотел ли? Или ще му остане хубавия плаж и хубавото отношение, хубавата храна, музиката, природата, какво ще му остане точно в главата? Добре, финални думи от тримата, да започнем първо с вас. Бъдещето в този проект и въобще в тези междукултурни връзки между Франция и България, как ги виждате? Особено с оглед и на условията, в които се развиваме, с COVID, с неяснотите, с въпросите. Не знам, аз за COVID единственото, което много се говорише всъщност напоследък между нас, е всичко, което беше дигитално и виртуален туризъм. Защото ако не може да се пътува, все пак трябва, хората имат желание да видят, искат да се запознаят. Да, така че, може би Цвета може да ви каже малко повече за това. Да. Наистина, буквално с едно изречение. С едно изречение, всъщност, ние вярваме в бъдещето на дигиталното и физическото отношение и в концепцията на Фижитал, което е всъщност връзката от една страна, представянето на една дестинация чрез дигиталните възможности, но от друга страна, без да се прекъсва физическата връзка на самите посетители с нематериалното богатство на една държава или на един град или на един регион. Благодаря. Последен въпрос към Патрик. Как изглежда за вас място, което ви привлича като турист? À quoi ressemble un endroit qui t'attire comme touriste? Qu'est-ce que ça devrait avoir? C'est d'abord une nature, une présence de la nature importante. Et par exemple à Stara Zagora, je trouve cette présence de la nature, parce que vous êtes une ville très verte, et ça c'est très très agréable. Donc d'abord un écrin. Il faut d'abord que les paysages, c'est un peu comme un bijou. Il faut que l'écrin soit valorisant et l'écrin naturel et l'écrin de verdure des arbres, ici largement les tilleuls mais beaucoup d'autres, c'est déjà un premier point qui m'attire énormément.
Най-напред да кажа, за мен е най-важно да има една природа, която да ни заобикаля, и в този аспект Стара Загора е точно такъв град, където усещаме присъствието на дърветата, най-вече на липици, естествено, но не само. Après, que les fonctions de base humaines qui sont bêtes, hein, mais qui sont se loger correctement, se nourrir correctement. Следващото условие, разбира се, което за всеки един човек е важно. Трябва добре да сме подслонени, трябва добре да сме нахранени. Et simultanément, parce que tout ça forme un tout. И всъщност в същото време, защото всичко това е заедно, а не по-отделно. L'aide que la population locale va me donner pour découvrir son lieu. И всъщност, не на последно място, какво всъщност хората на едно място ще ми дадат да разбера от тяхната култура и да споделя техния живот. Alors, on a d'abord les vrais gens, comme on dit en France, les vrais gens, comme disent nos hommes politiques, et les vrais gens. Ensuite, on a une fonction un peu difficile à trouver quand on est tout seul, qui sont les guides. Най-напред, всъщност, както казваме във Франция, истинските хора, и често политиците се усмихват, като кажем за истинските хора. И в този аспект говоря за гидовете. Mais on a un mouvement mondial qui a encore commencé à New York. И сега има в света едно ново течение, което започна в Ню Йорк. Qu'on appelle les greeters. Които наричаме, как ще се преведе това, гритър? Гритърс. Защото това идва от грит, нали да... Ce sont des gens. Това са хора de la ville. От градовете, живеещи в градовете. Qui ont des centres d'intérêt, des passions. Които всъщност са запалени от това, което разказват. Et qui bénévolement, gratuitement, и които без никакви, как да кажа, очаквания икономически, se mettent à la disposition des visiteurs. Всъщност, отдават част от времето си за туристите, които посещават един град. Pour leur faire découvrir leur passion. За да могат по този начин да споделят своето желание и своята страст. Et la périphérie. Да открият града. Et ça, il suffit de taper greeter sur un moteur de recherche et on trouve des greeters dans le monde entier. Je suis persuadé qu'en Bulgarie, il y a des greeters. J'ai pas cherché parce que j'étais toujours tellement bien entouré. J'ai pas eu besoin. Mais je suis persuadé que si on fait l'expérience, on va trouver des greeters en Bulgarie. И той смята, че също и в България може да се търсейки по Google такива хора, ще ги намерим и в България. Той не е имал нужда, защото винаги е имал около него кой да му показва тези неща и да го развежда в... Но това е изключително важно, да. Да, това е много важно. Според него това е новия начин за комуникация между посетителите и между гражданите на едно урбанистично място. Благодаря ви за участието. Трябва да има страст, чух аз. Да, страстта е много важна. Страстта е важна, виждаме и в трима ви. Благодаря ви за това участие и за това, че ни отделихте време. Така че ви желая успех и да продължи този умен и това купуване, както тя каза, на това да познаеш един човек, да го пресътвориш в книга, да разкажеш за него, но и да си вземеш нещо от него. Да, това е, мисля, нещо много важно. Така и с туризма. Да, всеки да може да намери нещо за себе си в една книга. Диана Димитрова, Цвета Сурчева-Кирова и Патрик Шалан ни гостуваха днес в предаването. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас. Успешен ден ви желаем.